Здравейте! Добре дошли отново в английски всеки ден. Днес е време да се запознаем с една от най-основните части на речта – съществителните имена, на английски nouns. Ще разгледаме тяхната структура и употреба в английския език. Изключително важно е да разберем как да използваме съществителните, тъй като те са в основата на всяко изречение. Ще се фокусираме върху две основни категории – броими съществителни countable nouns и неброими съществителни uncountable nouns, както и върху правилата за образуване на множествено число plurals. Пригответе си тетрадките и да започваме. В английския език съществителните имена се разделят на две основни групи, което е много важно за тяхната употреба. Броими съществителни countable nouns. Това са неща, които можем да преброим като отделни единици. Можем да сложим число пред тях. Например, една ябълка, две ябълки. Те имат форма както за единствено, така и за множествено число. Няколко примера. Book – книга. Apple – ябълка. Chair – стол. Student – студент. Неброими съществителни uncountable nouns. Това са имена на субстанции, течности, материали, абстрактни идеи или неща, които възприемаме като едно цяло, а не като отделни бройки. Не можем да сложим число пред тях. Не казваме една вода или две захари. Няколко примера. Water – вода. Coffee – кафе. Information – информация. Money – пари. Sugar – захар. Най-важното правило тук е, че неброимите съществителни нямат форма за множествено число и винаги се използват с глагол в единствено число. Например, is, was. Сега да разгледаме по-подробно как се образува множественото число на броимите съществителни. Има няколко основни правила за изписване, които е добре да знаете. Общо правило. Добавяме s на края на думата. Това е най-честият начин и важи за огромна част от съществителните. Book – books. Книга – книги. Pen – pens. Химикал – химикали. Car – cars. Кола – коли. Door – doors. Врата – врати. Student – students. Студент – студенти. Думи завършващи на S, двойно S, SH, CH, X, Z. Добавяме и S в края на думата. Бас, buses. Автобус, автобуси. Кис, kisses. Целувка, целувки. Диш, dishes. Чиния, чинии. Watch, watches. Часовник, часовници. Box, boxes. Кутия, кутии. Quiz, quizzes. Тест, тестове. Съгласна плюс Y. Тук Y става I и добавяме и S към края на думата. City, cities. Град, градове. Baby, babies. Бебе, бебета. Story, stories. История, истории. Country, countries. Държава, държави. Внимание! Ако пред Y има гласна, добавяме само S. Той, toys. Играчка, играчки. Когато думата завършва на O, обикновено добавяме и S. Tomato, tomatoes. Домат, домати. Potato, potatoes. Картоф, картофи. Hero, heroes. Герой, герой.
Ето няколко изключения, където добавяме само S. Photo. Photos. Снимка. Снимки. Piano. Pianos. Piano. Пиана. Radio. Radios. Радио. Радиа. За съществителни, завършващи на F или FI. F и FI се променят на V и добавяме и S. Leaf. Leaves. Листо. Листа. Knife. Knives. Нож. Ножове. Wife. Wives. Съпруга. Съпруги. Shelf. Shelves. Рафт. Рафтове. Има изключения, като например думата покрив. Roof. Roofs. В английския език има и неправилни форми на множественото число. Тези думи не следват никакви правила и трябва да се научат наизуст. Те променят напълно формата си в множествено число. Няколко примера. Man, men. Мъж, мъже. Woman, women. Жена, жени. Child, children. Дете, деца. Person, people. Човек, хора. Foot, feet. Крак, стъпало. Крака. Tooth, teeth. Зъб, зъби. Mouse, mice. Мишка, мишки. Английският език ни изненадва и с още една особеност. Има думи с еднаква форма за единствено и множествено число. Някои думи изобщо не се променят. Като Sheep, sheep. овца, овце. Fish, fish. Риба, риби. Deer, deer. Елен, елени. А сега нека да видим как комбинираме броимите съществителни с глагола be. Когато говорим за едно нещо, използваме формата за единствено число на глагола be, обикновено с is за сегашно време или was за минало. The book is on the table. Книгата е на масата. The student was here. Студентът беше тук. Когато говорим за повече от едно нещо, използваме формата за множествено число, обикновено с глагола are за сегашно време или were за минало. The books are on the table. Книгите са на масата. The students were here. Студентите бяха тук. А сега да поговорим и за неброимите съществителни. Uncountable nouns. Категории и правила. Както вече споменахме, това са думи за неща, които не можем да преброим индивидуално. Най-важното правило за тях е неброимите съществителни нямат форма за множествено число и винаги се използват с глагол в единствено число. Ето основните категории, в които можем да разделим неброимите съществителни, заедно с примери, които да си запишете. Течности. Liquids. Всички течности са неброими. Water. Вода, Coffee. кафе, Milk. мляко, Tea. чай, Juice. сок, Gases. газове. Всички газове също са неброими. Air. Въздух, Oxygen. кислород, Smoke. дим, Materials. материали. Имена на материали, от които са направени нещата. Wood. Дърво, Paper. хартия, Gold. злато, Glass.
стъкло, plastic, пластмаса, iron, желязо, cotton, памук, small particles, малки частици. Неща съставени от толкова малки частици, че не можем да ги броим по-отделно. sugar, Захар, salt, сол, rice, ориз, flour, брашно, sand. пясък. Abstract ideas and concepts. Абстрактни идеи, понятия. Неща, които не можем да пипнем или видим физически. Information, Информация, advice, съвет, knowledge, знание, happiness, щастие, love, любов, time, време, money, пари, certain foods, някои храни. Някои храни, които не се възприемат като отделни единици. bread, Хляб, cheese, сирене, meat, месо, butter. масло. Да видим няколко примера в изречения. Money. Пари. Парите са на масата. Правилно. The money is on the table. Неправилно. The money are on the table. Въпреки че пари на български е в множествено число, money в английски е неброимо съществително и винаги се използва с глагол в единствено, а не в множествено число. News. Новини. Новините са шокиращи. Правилно. The news is shocking. Неправилно. The news are shocking. Думата news завършва на S, което подвежда, но news е неброимо съществително и се използва в единствено число. Advice. Съвет. Нейният съвет беше полезен. Правилно. Her advice was helpful. Неправилно. Her advices were helpful. Няма форма advices. Ако искаме да дадем точно число, използваме израза piece of advice. Piece означава част, парче. One piece of advice. Two pieces of advice. 10 pieces of advice. В случая думата piece получава множественото число. Knowledge. Знание. Неговите знания са впечатляващи. Правилно. His knowledge is impressive. Неправилно. His knowledges are impressive. Няма форма knowledges. Макар и на български да казваме неговите знания са впечатляващи. Да повторим. Всички тези думи, независимо от категорията, се третират като единствено число и изискват глагол в единствено число. Бъдете особено внимателни с думи, които на български използваме в множествено число. Отлично! Днес научихме как да използваме съществителните имена и какви са техните видове. Нека обобщим най-важното. Разделихме съществителните на броими countable и неброими uncountable. Броимите са тези, които можем да преброим, имат единствено и множествено число и обикновено образуват множествено число, като добавим S накрая. Въпреки, че има и изключения и неправилни форми, както видяхме. Неброимите са за субстанции, течности, абстрактни идеи и други, които не можем да броим. Те нямат множествено число и винаги се използват с глагол в единствено число. Запомнете това. Вашето домашно е: опитайте се да направите списък с 20 съществителни имена от ежедневието ви и да определите дали са броими или неброими. Ако са броими, опитайте се да образувате множественото им число.
Ако искате да затвърдите наученото, в коментарите под видеото ще намерите линк към полезни упражнения, с които да проверите знанията си. Ако този урок ви е бил полезен, моля, харесайте видеото и се абонирайте за канала Английски всеки ден, за да не изпускате бъдещи уроци. Благодаря ви за вниманието и до скоро!